идивай. Моето момче, здравей, добър вечер. Добър вечер, казваш. Дай едно балонче да надуем тук за хубавия празник. Така, как се казваш моето момченце? Георги, да си жив и здрав. Как се надува това балонче? Оцели се духа. С ламката? Да. Я покажи на дядо си, че той не може да се наведе толкова много. Идей той е това. Да, че как си патрол. Той Георги ще нададе един балон. Какво се казва дядо Коледа, мамо? Добър вечер. Добър вечер е моето детенце. Коя песенка чакам да му кажем за дядо там, молен побиш? А? Дядо Коледа чувала бърза през гората, бяла весел звън, звънчета пеят звън. Дядо Коледа чувала бърза през гората, бяла весел звън, звънчета пеят звън. Дядо Коледа един подарък трябва да даде. Вчора сега искаше да видиш какво ти носи дядо Коледа в големия чувал. И за всеки подарък стикче. Така, ако знаеш още едно стикче, ще подарим после още един подарък. Ето, заповядай. Да се рисуваш на спокойствие, големи къщи да правиш някой ден, тати да ти построи една такава да живееш там. Две и закрив сцена. Още едно килимче ли имаш? Сега ще имаш две, да има и за малкото си братче едно. Жоро, искаш да почерпиш дядо Мраз с нещо първо? Да. Айде, дай почерпи. Не, така би. С ламката направи. Може с ламката. Ела, баба ще ти иде, ще донесе нещо да почерпиш дядо Мраз. Дядо Коледа. Аз съм от... Няма значение, да. Може да снимай да направим маска дядо Коледа, ти много бързо дойде. Дига вратата долу. Али глупост сега. Види колко почерпи дядо Коледа. Ще обърка пътя. Еленчетата ще ли да го отиши? Ще го спреката, жията ще се спре. Ако няма винци, няма да има повече подаръци, няма да има. И аз се бях малка дядо Коледа и на менето ми беше казал, че трябва да почерпим. Ами така, иначе няма да има повече подаръци. Корумпиран дядо Коледа ми се случи. Сега дали имаш още, знаеш още някакво створение или песен? Сега, ела да я кажеш едно. Кажи му за бял снежеца трупа на трупа. Бял снежеца горе на трупа, чако в него упали трупа. Казва се чако, ейте късмет, мора се пълен на сладолет. Цяла година ще мога да ям, колкото малко ще стане голям. Цяла година не яди той жалко, хлама сина, часко след малко. Ето сега, аз празником пред, имам ли го строго в стария пес. Шарко на Марко е много сърдит, Шарко на Марко се смягва с убит. Шарко на Марко е много сърдит, Шарко на Марко се смягва с убит. Виж какъв голям подарък ще се даде дядо Коледа за тази хубаво стихотворение. Заповядай. Да се жив и здрав. Друго се казват ли? Още знаеш. Няма да изпратихме дядо Коледа чувала, ще ги върни иначе. Да видим какво още може да кажа. Дядо Коледа снима, абе трета вее, има песен пее. Хлоп, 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 хлоп. Има тако кани, всички малчугани, ейдите са малки, айде на първалки. Хлоп, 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 хлоп. Браво!
докато ти отваряш, докато дядо Мраз търси подарък, а скарай се на това голямо момченце, където прави. Не толкова балона, не той минава нас. Той покрит балона и затова на това голямо момченце. Да, това много какво може да извади още чувала дядо. Колебирането. Уха. Гошко, ще го си пак е такива. Духай дядко. Мисля, че това ще остане, нали? Така. Като затваря. Какво ще кажеш, Еляна? Така. Знаеш ли още стихотворения? Да чуем дали още ще кажеш. Ма ти ще му вземеш всички подаръци на този дядо Коледа. Дядо Коледа има много подаръци, да видим колко много си науча. Маля. Ако Коледно няма проблем. Някой друго стихче знаеш ли? Кажи му за елите слънчето зря. Елите слънчето зря. Сметката си кропка. Няма да получиш подарък. Влезе на разходка. Мой се пробваш пак. Игричката, стрижката. Това приятно време. Това приятно време е в колиска да е сам. Две катерички скок под скок. Съгледа той на клон за Така. И сега ще подарим подаръка на някой друг. Казай бързо. Бързо казай. Елате. Елате да разпатра мини. Чудесно слънце свети. Насоки мачовете се скрили. Нисечко не сме взели. Виж как работите у нас. Краутите летелото паш. Летейте и летейте. Сейда да повика млето. Млемето спада, тяло взима, да тупа ходещите стан. Погледна Еско на къде, молите се да чу. Браво! Браво, маче, браво! Много дълго стихче. Сега ще подаря едни много дълги панталонки. Стихчето на дядо Мраз, червени да са. Коледа. Така. Ти много стихчета днеска каза, Жоро. Ето, заповядай да продължим да те даваме хубавите подаръци. Айде да се обличеш. Хубав и красив да си. Сега, да бъркаме така. Това чувал, много безсънен днеска се оказа. Ево, служанки. Дядо Коледа, я знам стихче. Я знам стихче. После ще кажеш на дядо Коледа едно стихче. Дядо Коледа, кой дядо? Аз не знам, аз искам някой да помогне тук на дядо Коледа да бърка в чувала. Искам аз да бъркна в чувала. Може ли да върши малкото му? Остави бебето на дядо Коледа да го гледа, да го върне до година. Айде, добре. Да ви дарих за някой да смета на Християн вътре. Някой му да се зарадва. Може да се зарадва. Аз виж какво правя. Направо ги би Дядо Коледа е ходил на килата. Виж, тук има още един подарък за Пуши бобка на него. обаче, вижте това хубава количка има тук. Бобито. Нали? За крещяни има подаръци. Това не ги видял ли вече? Дайте, Георгия, виж има ли за Светко подаръците? Айде заповядай мамо. Така е, ето вижте това хубава качка е за Гошко. За Гошко, за мама е. Може и мама да е това. За мама, добре, за мама. Мама, Таня. Моя мън. Канче, я служи. Малко детенце. Зоя, дай се това на кофчета ли? На кофи. Зоя, така? Няма го. Какъв е това? Я, Жорко, я се. Какво Ти си жива моя мука.
такова си, бе. Едно стопче, едно. Виж, Да, ще го оставям там. така се прави, погледни. Жоро, после като отидеш в баба си, съм я оставил много хубав подарък за тебе там. Ще отидеш на гости, нали? Да. Чува. Джонечка, може да подариш То на има майка подарък, да се се чува. стара. Я да ще станат на тебе и на брат. Дели? Жоро, няма ли да бъдеш да изправиш хубавия дядо Коледа? Ако може дядо Коля с мен бокуците. Веднага, само трябва да му дадеш по-голям чувал. Като тръгваш, тръгни на юг, там има кожа да бокух хвърли. Айде, майко, кой сега ти дядо Коледа? Опа! Айде сега!